Днес по време на лонно сесията, търгувайки NASDAQ, изтървах A плюс Setup. Нека ти покажа. Първо изчакваме първите 15 минути от сесията и имаме нашия орб. Да видим след това какво става. Тук много важен момент. Имаме Fair Value Gap, който дава реакция. Нека го отбележим. Тук също много важен момент. Имаме Liquidity Sweep от азиатските низини. Нека да проверим и ES какво прави. ES все още е в орба и също е взел азиатските низини, нямаме SMT. Обратно на NASDAQ, нека да видим какво ще направи. След няколко реджекшена от долната страна на орба, ние успяхме да инвъртнем този гап и дори да затворим над 250 EMA. Ако видим ретест на гапа, направо влизаме на бай. И да, точно тук изтървах ентрито, но ако трябваше да се позиционирам някъде, би било точно тук, с топ лос на последния лоу и TP да кажем плюс 2R. Изглежда перфектно. Ако искаш още от тези анализи, харесай и се абонирай за канала.